Законови промени, които ще доведат до по-добра и ефективна работа на общините, поискаха днес кметовете от Шуменска област в деня на диалога между законодателната и местната власти. В дискусията участваха кметът на Шумен Красимир Костов и кметове на общини, председателят на Общинския съвет професор Георги Колев, народният представител Иван Иванов, областният управител Венцислав Венков, омбудсманът Иван Капралов, както и представител на Националното сдружение на общините. Дискусията откри професор Колев. За повече от 10 години, откакто се провежда този ден на диалога, атмосферата в нашата държава никога не е била такава. Изтеклата година, т.е. текущата година, тя все още не е изтекла. Знаете, че се смениха две народни събрания и три правителства. Сами разбирате за каква политическа, подчертавам, политическа криза говорим. И на фона на тази политическа криза, плюс социално-икономическа криза, всеки един от тук присъстващите трябва да решава своите местни проблеми. Актуалните проблеми на местното самоуправление и исканите промени очерта кметът Красимир Костов. На първо място по важност за нас е как да направим така, че нормотворците да чуват и да се съобразяват с тези, които прилагат резултатите от тяхната дейност. В тази връзка настояваме за подобряване механизма на консултиране с общините в нормотворческия процес чрез законови гаранции за търсене и отчитане позицията на местната власт. Сред исканията са и да не се отнемат собствени приходи на общините за прилагане на национални политики, промени в Закона за публичните финанси и Закона за управление на отпадъците. Друг акцент беше опитът на общините по изпълнението на европроекти, допуснатите грешки и необходимите нови механизми, които да гарантират по-успешното усвояване на средства. Конкретни проблеми постави кметът на Велики Преслав Александър Горчев. Крайно време е Шуменска област, имаме една областна болница и няколко общински. По определените клинични пътеки да се третират по един и същи начин. Не може за година да се отпуска по 200 лева на един здравно осигурен в Софийска област, а тук на нашата територия, при все, че имаме недостиг на болнични легла от порядъка на 15 до 20 лева за лекуване по социално значими болести. Проблемът с въвеждането на двойно по-висока държавна такса за депониране на отпадъци засегна кметът на Нови пазар. Аз мисля, че наистина в това отношение е много естествено народното представителство да приеме тревожния зов на местните власти, да се откажем от намерението до година да събират по 35 лева само за депониране. Извинете, и то на тон. Народният представител Иван Иванов увери, че шуменските депутати от Коалиция за България ще работят, за да се търси решение на поставените проблеми. Сега нашата задача е с общи усилия и в духа на разговора, на диалога да променим тази ситуация. Аз бях свидетел през тези години на много недомислици, които бяха налагани по отношение на местната власт. И в тази връзка аз искам да ви кажа, че най-малко в мое лице и в лицето на господин Дълв като народни представители от Коалиция България бихте имали своите най-добри поддръжници в Народното събрание. Резултатите от дискусията ще бъдат обобщени и ще залегнат в програмата на Сдружението на общините за следващата година. Производители и търговци на плодове и зеленчуци се жалваха в приемния ден на кмета на община Шумен Красимир Костов, че управителят на общински пазари е излъгал, искайки подкрепата им за реконструкция на кооперативния пазар. Търговците твърдят, че преди време те са се подписали единствено за смяна на покривната конструкция, изграждане на канализация и монтиране на охранителни штори, а не за поставяне на нови павилиони. В последствие се оказа, че освен ремонта, освен покрива, се слагат още 36 затворени помещения павилиони. И това решение, тези 36 броя павилиони,
влияят кардинално върху броя на масите, които от 132 стават на 72. В момента имаме 100 маси, които са недостатъчни, защото е края на сезона. На 70. 72 остават, защото всеки павилион заема мястото на две маси. Тези павилиони не са функционални и ние не можем да ги ползваме. Те са с висок целогодишен наем, той е много висок за нас, и са обявени на търг за 3 години. Нашето производство започва пролета и свършва есента. Зимата за нас е мъртъв сезон. Ние имаме само градини от ябълки, плодове, круши, зеленчуци и нямаме никакви портокали и лимони. Така че зимата просто този павилион не ни е необходим. Представителите на 52-мата търговци, направили подписка срещу управата на Общинското търговско дружество, се оплакаха още, че са им били събрани по 60 лева за входна карта, след което бариерата била премахната. Оплакаха се и от невъзможността да се поддържа добра хигиена. Излезе с една заповед, която ни връчи на всички наематели, че целият отпадък от продукцията ще бъде събиран в един контейнер. Няма разделно събиране на буклуците. От този контейнер тече непрекъснато мръсотия. Те сигнализираха още, че на пазара системно се краде, че контролната везна от година не работи и за други според тях нередности. Градоначалникът каза, че подписката ще бъде обсъдена на заседание на Общинския съвет и още. Това, което днеска излагате, аз за това си го записах съвсем подробно. Само част от тези претенции са вашата жалба. Тоест, това е по-широкото. И това е добре, тъй като така или иначе на базата и на запитване от общинските съветници на следващата сесия ние ще подготвим подробен отговор. И аз лично ще поканя и директора на Общински пазар и той лично да отговори на поставените въпроси. Независимо и от нашия отговор. Той каза, че от управителя на Общински пазар и Тодор Тодоров ще бъдат изискани писмени обяснения за поставените проблеми. Днес с кмета се срещна и директорът на пътуващо кино Глобул. Той поиска да ползва в рамките на месец зала Венета Вича в Община Шумен за прожекции на най-новите филми в 3D формат при цена по-ниска от кината в големите градове. Красимир Костов каза, че приема идеята, но ще отговори след като се уточнят мероприятията в общинската зала. Председателят на Общинския съвет във Велики Преслав и досегашен директор на професионалната техническа гимназия в града Върбан Върбев оглави регионалния инспекторат по образованието в Шумен. Моята задача е приемственост и надграждане в работата, каза за телевизия Шумен новият ръководител. Основните цели и задачи е да запазим това, което е градено досега в инспектората и в образованието в Шуменска област и каквото можем да го надградим. Заемам се с голямо предизвикателство, но ще работя упорито, заяви Върбев. Аз съм дълги години в системата на образованието. Минал съм през няколко нива, от възпитател, учител, директор, дълги години, цели 12 години съм бил директор на професионална техническа гимназия, но интересното е, че е само в едно и също училище. И наистина, тук предизвикателството е много по-голямо и мисля, че перипетии и препятствия ще има, но ние за това сме хора и за да можем да ги преодоляваме тия препятствия. Върбан Върбев завършва висше образование в Висшия институт по физкултура Георги Димитров в София. От 1973 до 2001 година е учител в техникума по промишлен и енергиен монтаж в Велики Преслав. От 2001 година до сега е директор на професионалната техническа гимназия Симеон Велики в Старопрестолния град. След близо 60 години аналоговата телевизия остана в историята. В полунощ беше спрян аналоговият сигнал и страната ни премина изцяло към цифрова телевизия. Все още обаче никоя институция не знае колко точно българи остават без телевизия. Според председателя на КРС Веселин Бошков, те могат да достигнат и до 1 милион души. Транспортният министър Данаил Папазов пък посочи, че по предварителни разчети около 15% от населението не ползва сателитна или кабелна телевизия и се предполага, че 5% от тях са останали без сигнал. Предстои да се направи анализ колко хора нямат телевизия и ще се търсят технически решения за тях, заяви министър Папазов.
В Шуменско три села от днес са без телевизия. Този проблем го поставиха може би от 15-20 дена, естествено на кмета, както всяко едно нещо, на кмета на общината се поставят проблемите. А в момента без цифрова телевизия ще бъдат селата Риш, Александрово и Веселиново. Значи тук живеят около 2300 човека в момента. В момента мултиплексите излъчват 7 национални програми. Две на БНТ, BTV, Нова телевизия, TV7 и News 7 и България On Air. Ние говорихме тогава, когато ме потърсих още във Веселиново, там имаме едни съоръжения, които се поддържат от досега телевизията, която се излъчваше. Говорихме с техниците и се оказа, че при едно по-добро и ново оборудване на тия съоръжения, които са, тъй като те са в наша общинска собственост, евентуално ще реши проблема за този район, но това е вече въпрос, доколкото разбрах, на доста средства и някакво решение на държавата. Хората, имащи право на държавна помощ за декодери поради ниски доходи, са 210 000 души в цялата страна. До сега устройствата са получили около 90 000 души. В Шуменско право на помощ имат 8480 души, като до момента ваучери са раздадени на около 7 000 от тях. Минималната работна заплата от 1 януари ще се увеличи от 310 на 340 лева. Това потвърди днес министърът на труда и социалната политика Хасан Адемов. Той заяви, че има възможност да се увеличи и обезщетението за отглеждане на дете от 1 до 2 годишна възраст също до 340 лева. Освен това, в бюджета за до година ще се търсят средства да се възстанови ежегодната актуализация на пенсиите по така нареченото швейцарско правило. По него пенсиите се индексират с 50 на 100 от инфлацията и 50 на 100 в зависимост от средния осигурителен доход. Министър Адемов допълни, че в момента тече обсъждането на бюджетната рамка за 2014 година. Съставът за стари градски песни Бели ружи с ръководител Димитър Русев от Народно читалище Напредък 1870 град Лясковец стана носител на голямата награда на първия национален фестивал на популярната градска песен Есенни шуменски вечери. Наградата връчи на тържествена церемония в Народно читалище Добри Войников заместник-кметът по култура, просвета и образование на община Шумен Живка Тонева. Същия състав спечели и наградата на публиката. Шуменката Анета Митева получи две награди – на Министерството на културата и за дългогодишна дейност, присъдена от Народно читалище Добри Войников 1856. В категория индивидуални изпълнители първа награда получи групата Сребърни коси с ръководител Мошо Мошев от Народно читалище Наука 1870 във Великотърновското село Ново село и Альона Петрова. В категорията състави над 5 човека с първа награда беше отличена вокалната група Родолюбие от читалище Димитър Благоев 1907 Вълчи дол с ръководител Георги Калайджиев. Групата за стари градски песни Втора младост с ръководител Светла Александрова от Дома за стари хора доктор Стефан Смядовски в Шумен получи поощрителна награда. Изпълненията на над 30-те групи индивидуални изпълнители оценява жури в състав председател Михаил Белчев и членове доктор Николай Адрианов, Николай Тодоров, Александър Книга и Силвия Хачерян. В края на награждаването Михаил Белчев поздрави публиката и участниците в фестивала с песента «Не устарявай любов». Не устарявай любов в телата ни. И подозрително плясват шпаги от минали страсти извън на решителна битка за невъзможното щастие. Не остарявай любов. Кметът Красимир Костов се срещна днес с Александър Книга, директор на Херсонския академичен музикално-драматичен театър. Той беше член на журито на първия национален фестивал на популярната градска песен «Есенни шуменски вечери», който се проведе в Шумен в края на миналата седмица. Гост на шуменския кмет беше и украинската певица Рожена Рубльова. Шуменският фестивал е едно добро начало, той ще расте и за няколко години ще набере мощ, каза Александър Книга и благодари на кмета за поканата да участва в журито. Според Книга има
ресурси в певческите заложби на изпълнителите. Гостът подчерта, че проведените срещи в творчески колективи са били много продуктивни. Набелязани са били планове за по-нататъчни съвместни участия. Договорено е през следващата година през юни и септември програмата на Херсонския театър да гостува в няколко областни градове, включително и в Шумен. На следващия фестивал Есенни шуменски вечери Херсонският театър ще се представи и със самостоятелна програма. С Шуменския драматичен театър са договорени разменни постановки, както и участие на Херсонския театър в следващото издание на Друмеви театрални празници. Кметът Красимир Костов благодари на гостите за подкрепата и изрази надежда за следващи съвместни инициативи и подкрепа. Градоначалникът подари на херсонските гости рекламни материали и фотоалбума «Старият Шумен». Сблъсък между кръстоносците на Владислав Варненчек и турците пред Шуменската крепост пресъздадаха родолюбци от 11 клуба на Национално дружество традиции от родолюбивия комитет Крум Страшни. Възстановката на историческите събития беше направена по време на първото издание на Националния събор Доблест и слава. Родолюбивият комитет Крум Страшни представи фрагмент от битката при Върбишкия проход между войските на българския хан Крум и византийския император Никифор I Геник през 811 година. Като рещи бира, дадък му секира! От главата му искам да се направи чаша, с която да викна! Майсторе, да направиш чаша! Кади, Виги, заповядай! Никифоро Крацуна да пие нашата дружина, обърни. И да викна на здраве дружина с Никифорова Крацуна! Казах! Живей, българе! Живей, българе! Шуменци и гости се радваха и на изпълненията на ансамбълът за народни песни и танци Шумен, както и на впечатляващия спектакъл на Шуменския клуб Традиция, създатели на българската държава. Съборът се състоя с финансовата подкрепа на община Шумен. Възстановката Доблес и слава е в подкрепа на кандидатурата на Шумен за Европейска столица на културата през 2019 година. Неделна занаятчийска работилница се проведе в мраморното фоайе на Регионалния исторически музей в Шумен. Майстори от архитектурно-етнографския комплекс Етера край Габрово, Регионалната занаятчийска камара и Общинския детски комплекс Шумен демонстрираха старите занаяти гранчарство, ножарство, плетене с беленица, мутавчийство и шекерджийство. Майсторът шекерджия Павлин Колев за втори път зарадва шуменци и гостите на града с прочутите си захаросани ябълки, сладки петлета, ореховки, шербети, кафява халва, габровски шоколад, пестил от сини сливи, като и други сладки изкушения. Хубавите сладки стават с много желание и с много любов, а тайните на занаята те се остават в семейството. При нас в Балкана занаята се предава по наследство. Баща ми го предали на мене, аз надявам се, ще го предам на моите две дъщери. Пък дали ще го практикува, това вече е съвсем различен въпрос. Колко време практикува? От колко време практикувам? Сега малко грубо ще да кажа от как се помня, ама горе-долу е така. Баща ми е майстор шекерджия, винаги съм бил край него. И малко... А кои са любимите ви сладкиши? Кои правите така с най-голяма охота? По принцип всичко правим с охота, но може би най-любимо ми е халвата да правя. Два вида халви, като с времето, откак нали, аз поех водещата роля в работилницата, започнахме издирването на стари рецепти, къде с добрата воля на други стари майстори, къде са закупувани и разработихме някои нови стари рецепти в нов вариант, напълно автентични, с напълно автентични материали. А кой е типично български или типичен за вашия край сладкиш? Ами типично за нашия край. По принцип всички тия неща, които ги виждате, са типични за нашия край. Като се почне от ябълките да се стигне и до петлетата. Но най-типичното за Габровския регион е пестилът, те затова му викат и Габровски шоколад. Впечатляващ беше и майсторлъка на Вера Цанева, майстор на художествени тъкани от беленица, царевична шума,
Вяра изработва такани, рогоски, чудни панери, пана и подложки по спомени на своите баби. Сред майсторите от Габрово беше дошъл и Христо Маринов, един от малкото действащи мотъвчии в страната. Освен тях, в залата на музея своите умения показаха и занаечи от регионалната занаечиска камера в града. Най-голям интерес към неделната занаечиска работилница проявиха децата. Какво най-много те впечатли? Какво най-ви впечатли от тук до момента? Ами как толкова изящно се получава самата ваза или дело, каквото изработва? Как са самите движения, се получава толкова красиво? Много ми хареса гранчарското колело. Какво се прави на него? Ти опита ли? Не, ама видях, че се прави някакви... Да, гранци. Би ли искала да се занимаваш с нещо сега като гледаш? Да. Какво би искала ти да правиш? Да правя гривничките и да така и сладките. Какво си харесва от сладките? Ами, габровският шоколад е много хубав. Посетителите разгледаха и двете временни изложби от минало настояще и сюжети от Египет. Проливен дъжд и силен вятър се очаква за утре 1 октомври в 8 области на страната. Това предупреди Националния институт по метеорология и хидрология към БАН. Оранжев код за опасни явления е обявен за областите Велико Търново, Русе, Търговище, Разград, Шумен, Силистра, Добрич и Варна. Навсякъде валежите ще продължат, като сумарното количество за денонощието се очаква да бъде около 50 литра на квадратен метър. Според прогнозите, най-високите температури през октомври ще бъдат между 21 и 26 градуса, а най-низките се очаква да са между минус 3 и минус 2 градуса.